Уважаеми клиенти, скъпи партньори и приятели, в навечерието на 30 годишния юбилей на компанията ни в страната, бих искал да ви благодаря от името на целия екип на DHL Express България за всички тези години на лоялност, на доверие и на прекрасното партньорство, което успяхме да изградим. За нас всичко започна през далечната 1991 година с откриването на представителството ни в търговски център Интерпрет. От първоначално екип от 15 съмишленика, които стартират дейността на компанията в страната, към момента ние наброяваме повече от 500 сертифицирани международни специалисти. От 2 превозни средства, с които обслужваме входящия и изходящия багаж и осъществяваме доставките за нашите клиенти. Към момента флотилията на компанията наброява повече от 130 различни превозни средства от всякакъв капацитет, които са в състояние да задоволят и най-специфичните нужди на вас, нашите клиенти. Компанията има възможност да оперира с единственият карго самолет Boeing 757, който извършва ежедневни полети. Обемът на обслужваните пратки през годините нараства няколко стотин пъти. Към момента на годишна база ние обслужваме повече от 2 милиона пратки. През всичките тези години, редом с грижата ни за вашия бизнес, ние бяхме загрижени в много голяма степен и за отпечатъка, който оставяме върху обществото и върху природата като цяло. Така се роди и нашето партньорство в редица благотворителни инициативи, а именно с тениска на бала, капачки за бъдеще, да изчистим България и много други, които бяха пряк израз на нашата корпоративна социална отговорност. Нашата компания през годините разработи изключително амбициозна програма и стратегия за налагането на електронната търговия в България. Смея да твърда, че екипът на компанията ни, всички заедно като един, работихме да се превърнем партньор и на логистичен провайдер за електронната търговия в рамките на страната ни. През 2016 година се появиха и първите компании, които ни се довериха. Започнаха да работят с нас онлайн и да стъпват на международните пазари. А там нашата експертиза е несравнима. През 2018 година екипът на DHL Express България постигна своя отколешна мечта. Ние имахме уникалната възможност да се преместим в чисто нов офис, разположен в непосредствена близост до летище София. Модерен, иновативен логистичен център с директен достъп до перона, с автоматична сортировъчна линия, която е сърцето на дистрибутивния център и която има капацитет да обслужва до 3000 пратки на час. За вас, нашите клиенти, това означаваше да имат възможност да получат по-рано пратките си чрез нашите куриери и да имат възможност да обработват своите пратки за износ до по-късно в рамките на деня. Смея да твърда, че компанията ни изигра първостепенна роля в това да транспортираме така необходимите животоспасяващи медикаменти и материали и най-вече ваксини, така че да се гарантира здравето и безопасността на всички нас. За нас COVID-пандемията беше тест за нашата издръжливост и доказателство, което претвори мисията на компанията ни в действителност. Да свързваме хората и да подобряваме качеството им на живот. Може би някои от вас ще ме попитат какво предстои за напред. Ние няма да се отпуснем самодоволно, наслаждавайки се на успеха, който постигнахме през бизнес развитието във всичките тези 30 години от присъствието ни на българския пазар. И днес, на нашия 30-ти рожден ден, бих искал от името на екипа на DHL Express България да ви изкажа едно огромно, топло благодаря. Бъдете здрави, не спирайте да мечтаете и да реализирате най-амбициозните си бизнес начинания, а ние обещаваме да бъдем винаги редом до вас и да ви подкрепяме с всичко, с което можем. Благодаря ви за доверието.